В този епизод ще видите Имаш едно наказание сега, 100 лицеви пари, да направиш, готов ли си извършваме? Значи действие, резултат. Нямам колко бутля стени кърта. Влизате в играта само да пробвате, няма как да стане. Затова нямаме дебели брокери. Нормално спрете да усложнявате някакви прости процеси. Това е поредица, която ще ви показвам реални работни дни от живота ми като собственик на агенция за недвижими имоти. Ви показвам сделки, решения, казуси и хора от екипа ми. Днес темата ще е хората, обучение и екипа, който изграждаме. Имаме няколко интервюта за провеждане, така че ако ви е интересно, останете до край и да видим дали ще си харесаме някой за екипа ни. Сега отиваме към офиса, имаме среща с колегите от екипа. Ще ви я запишем, да ви я покажем. Имаме едно обучение да провеждам, след което имам 3 интервюта за работа с хора, които са кандидатствали при нас за позиция брокера на недвижими имоти. Към момента имаме само такава позиция. Дали е лесно да си брокер на недвижими имоти? И да, и не. Зависи. Ако сте типа човек, който си поставя цели и тези цели го мотивират дългосрочно, защото според мен има различни видове мотивация. Някои са краткосрочни, други дългосрочни. За да са дългосрочни си поставяме хубави цели, които мотивират достатъчно добре. Често при нас и като цяло в бранша кандидатстват хора, които искат да пробват само. Хора, ако решите да пробвате, няма да стане. Ако влизате в играта само да пробвате, няма как да стане. Трябва да сте на 100%. Скачате из двата крака и каквото стане, стане. Така или иначе, ако сте на 100%, ще станат нещата. Ние при нас казваме: дисциплината побеждава таланта. Вземем за пример човек, който си мисли, че има талант или просто му се получили лесно нещата. Прави една-две сделки, печели един-два клиента. Си казва: аз нямам нужда да уча, вече всичко знам. Няма нужда да се подготвям преди срещите. Само някой да не ни отнесе. Нямам нужда да се подготвям преди срещите. Той човек лека по лека бизнеса започва да го отхвърля. Да вземем за пример дисциплиниран човек. Преди всяка среща се подготвя. Учи, жаден е за знания, дисциплиниране, става рано, подготвя се преди срещите. Обикновено този човек има много по-дългосрочна кариера в недвижимите имоти, отколкото един човек, който има талант и се обосновава само на таланта. Естествено, не е лошо хората да имат талант или самочувствие, че имат такъв, но по-често това нещо е просто едно его, което кара хората, или новия брокер по-точно, да си мисли, че може да се справи с всяка ситуация. Всъщност правя това видео, за да видите, че ние не сме, че брокерите на недвижими имоти не са някакви кръвопийци, някакви лоши хора. Идеята е да покажа в поредицата неща от кухнята, неща, които няма как да видите действителност, които са зад завеси. Сега получих много интересно съобщение от колега от екипа. Бате, много жестоко се успах. Снощи забравих да си включа тела и ми е паднала батерията. Обличам се и идвам. Знаеш, че не е нарочно. Знам, брато. Знам, че не е така. Пишете ми в коментарите вие какво бихте направили. Вчера имаме 7 нови кандидатури за работа. Ще ги прозвъня, ще видите как каня хората, ще видите какви грешки правят повечето кандидати, които идват на интервюта. Естествено, аз съм убеден просто, че такива ще има. Вече сме в офиса и ни предстои среща с колегите от екипа. След това още други пикантни и интересни неща от деня ми. Какво наказание ще му правим за закъснение, ако мислите? Какво? Столицеви. Днеска, освен че ще правя интервюта, съм и диджей малко, така че... Диджей Венко Микс. Да.
Слушаме, значи действие, резултат. Никой не пита кой ти намери този апартамент, кой ти го продаде, колко ти струваше да си го купиш, какви ядове имаше. Би го казал човек, който е имал наистина страшни ядове с намирането на апартамента. Би казал, такъв брокер попаднах, не питай, ужас, трагедия, ако си търсиш, си търси сам. Или попаднах на много готин брокер, много съм доволен, имах много тежки казуси по сделката, той ми оправи абсолютно всичко, договори ми добра цена, намери ми хубав апартамент, който го нямаше и в обява и така нататък, и така нататък. По-скоро човека, ако не е доволен от брокера си, би го казал, без да го пита никой. Ако е доволен, би го казал, стига някой да го пита и да има нужда. Благодарение на видеята ни, на това, че се показваме по-често, ние показваме пред хората, че си обслужваме клиентите добре. Отзивите също за нас са важни. Така че работим да ги имаме тия неща, за да всеки от вас да има дългосрочен бизнес в сферата. И действаме. Утре имаме една среща с инвеститори, трябва сега да организираме нещата, понеже графика напредва и сега ще се обадиме на един клиент, който днес трябва да очаква сумата от сделката при него. Да му кажа, да го зарадвам и когато я получи днес по-късно, да ми се обади, да ми потвърди, за да мога да насроча ден за предаването на владението на купувача. Какво става, господине? Имаш едно наказание сега. 100 лицеви отпори да направиш. Готов ли си? 100 лицеви пред камера. 100. Ама ти облече ли ще ги правиш? Как да ги направя, значи? Аз мисля, че ще ми е пода нещо, ама... Добре, айде. Ама ела. Ама не бе, правя с клас. Само 30, да не се изпотиш много, че няма да имаш срещи да си. Едно, две, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, айде последната за 50. Браво, машина! Добре, че служи очилата и че ще може да я праща. Аз не да. Затова нямаме дебели брокери, че. Нормално. Нали сега си откупи греховете с тия лицеви опори, така че. Ще ми простиш? Пред себе си, не, аз пред себе си откупил греха. Правим каквото можем. Да става каквото ще викаш. Това ни е едно от рекламните лица. Най-добре заставащия човек пред камерата. Нали, напомпа се вече, готов е. Няма какво го бутне, стени кърти. Сега имам чувство, че ако ще звъна 500 контакта, ще обслужа 500 клиенти и всичко ще бъде прекрасно. Не знам, направо ще направя 500 срещи днеска. Сега пише на една клиентка, видим кога ще е удобно да се чуем, че е много заета по принцип. И да й кажа, че банката й бавят кредита. Измислил съм варианти, в които може по-бързичко да станат. И така. Сега има и неприятни ситуации, неща, които трябва да казваме, за които никой няма вина. Просто документи са подадени на време, всичко е направено както. Имам да се чуя с един друг мой познат, който си търси инвестиционен апартамент. Вчера ни излезе такъв, който е необявен никъде в имотните портали. Перфектен за fix and flip. Точно това, което моят клиент търси. Така че след малко ще му се обадя и да го зарадвам.
Сега ще ви покажа едни от любимите ми книги. Това е една част от книгите, които четем. Едната е Мисли за богатяване на Наполеон Хил. Много е подходяща книгата за хора, които са на 20-25 годишна възраст, тъй като може да изгради у вас едно много позитивно мислене и една много добра нагласа. Следващата, която бих ви препоръчал, е Атомни навици на Джеймс Клир. Много лесно се чете книгата, защото има хем историята на самия Джеймс Клир, хем пък самата книга ви учи как да създавате у вас навици, как малките неща на ежедневна база имат натрупващ ефект във времето. Друга книга, която не съм чел, но скоро ще започна да я чета, е Изяж жабата на Брайан Трейси. В нея се казва как човек трябва да започне с по-трудните неща на деня и да отмята неприятните задачи. В случая най-вероятно не става въпрос за ядене на жаби. Хора, четете книги, учете, бъдете любознателни, получавайте нови знания. Книгите са безценни. Наистина, една инвестиция от 15, 20, 30 лева за книга много повече ще ви се отблагодари. Така, отметнахме по-голяма част от задачите си като организацията по текущите ми сделки. Сега остана да предложим новите имоти в портфолиото ни на настоящи клиенти, да организирам огледи за утрешния ден, няколко срещи с строители, които желаят да им продаваме сградите в София. След което отиваме, обядваме, след това провеждане на интервюта и прозвъняване на нови кандидатури. Айде да действаме! Вътре с 3 стаи имаш кухня, дневна и спалня отделно и 2 балкона. Реално може да се преустрои, да се направи едната кухня на спалня, остава си ти и другата спалня и кухнята се мести където е дневната. Приключихме задачите преди обяд. Обядвахме, организирахме си деня за утре. Да не кажа, че и за други ден почти ми е пълен графика. Сега остана да проведем интервютата за работа. След това да се обади на новите кандидати за работа като брокери при нас. Сега ще ви покажа една от трите ни зали, в която провеждаме интервюта, в която каним клиентите си и изключваме сделки. Имаме даже и рецепция, въпреки че нямаме рецепционист. Към момента офисът е с капацитет до 25 души. Когато станем 25-ма, ще обявим специално в YouTube, че си търсим човек на заплата, подчертавам, на заплата, който само да посреща клиентите, да им пуска кафе и да ни принтира документите. Нищо повече. Но до тогава има малко време. Много малко. Колегите малко не обичат да се снимат, затова част от тях не снимаме, 1-2 души примерно. Нещо такова. Но щом не искат да се показват, споко. Да действаме с задачите, че вече стана 2:30-3, отиваме към 3 часа. Да. Сега каква гледка да имаш за тия пари? Няма как. Тя си струва пари гледката. Да. Кажи Димитър нещо, ако излезе. Да, тренката склони на панел. Да, добре. Да, сега ще говорим да видим нещо. Юрий ни е далече и навезе, не иска да ни да чува. Докъде иска да е близо? Мол София. Там няма много, там си скъпи. Там е скъпо. Лагера е опция. Красна поляна. Пак е далеч. Там пък е... Не! Красна поляна на 3 спирки с трамвая до там. Ще иска ли? Обаче е много специфична красна поляна. Тия, които са бялата част са на публикация на Шамер. Да, трябва да направим варианти. Подказвам, че е било проблем за северната тангента, че е имало дупки и такива работи. Северната тангента е на 5 км от там. Тя си мисли, че там ще е голям проблем. Това е в средата на квартала, как?
За времето тук е много хубаво, то е спокойно тук. Аз съм минал доста пъти и живеят приятели тук, не мисля, че е някакъв проблем. Опитах се да я пренасочава, тя не искаше. Тя не иска там, защото според нея има дупки на северната тангента. Да, разбираш ли кой имам предвид? Не бе, просто не иска най-вероятно Люлин. То трябва да превеждаме малко на тия. Да, някои то малко хора, превод трябва да. Ама аз не знам, така представя като малко развален телефон. Що не директно с нея не си говориш, с нейната приятел? Опитах се, вчера не стана. Явно са някакви... Сега, след 30 минути, ми започват интервютата за работа. За съжаление няма как да влезе операторката ни с нас и да ни снима, защото все пак нито сме предупредили хората, нито пък вие говориме неща, които са конфиденциална информация. Провеждаме интервютата и след това ще кажа моето впечатление от хората, дали си наехме нов човек или не, и ще дам някои много ценни съвети на хората, които им предстои да бъдат на интервюта за работа. Ще ви кажа кое прави лошо впечатление и кое прави добро впечатление. Със сигурност не съм най-добрия, който може да ви дава съвети, ама все пак имам някакъв опит. Приключих си интервютата, сигурно някъде към 2 часа, да не кажа и повече са ми отнели, ама нищо си харесах брокер. Аз в повечето случаи не казвам директно на човека, че съм го харесал и съм го избрал да започне при нас. Имам си принцип и система, по която правя и провеждам интервютата. Също така даваме възможност първия ден, в който започне при нас, да не сме се разбрали конкретно, че е започнал работа, но просто този един ден ще го видим как говори, какъв темперамент е, защото все пак за 15 минутен разговор не мога да преценя хората толкова добре, а пак не ми се иска да взимам който идея и да се представя от наше име пред клиентите. Да, общо взето от 3 интервюта, един човек. Повечето неща покриха очакванията ми. Имаме и случки да ни идват и планцузи на интервю. Ще ви дам няколко съвета, които са ценни като работодател. Първо, при отиването ви на интервю за работа е да сте точни. Нищо не ви коства. Второто е да изглеждате добре, да сте спретнати, да сте с чисти обувки, да не сте планцунг. Зависи за какво кандидатствате, но кандидатствате за брокер на недвижими имоти, понеже интересът е огромен, за да бъдете избран от всички други кандидати, поне се постарайте да изглеждате добре, защото нямате втори шанс за първо впечатление. Запомнете го. Няма как някой да дойде на интервю по Ансунг и аз да го харесам. Другият ми съвет към вас е: проучете фирмата, при която отивате. Хубаво е да сте запознати. Добре е да имате понятие къде отивате, при кого, кой ще ви е ментор, кой ще ви обучава, какво ще ви дадат, когато започнете, какво се изисква от вас. Моля ви, истинно умолявам ви, не говорете за бившите си работодатели. Кой какво е правил. Семията, ако не разбирам от тия неща, най-много да получа някаква информация, служаща ми за обща култура от вас. Но не сме седнали на кафе, а сме седнали да се преценяваме един друг. Аз да преценя дали този човек е за нашата фирма и този човек да прецени дали аз и моята фирма му предлага това, което той търси. Много е просто. Спрете да усложнявате някакви прости процеси. Аз на какво бих се впечатлил? На външен вид, на точност, на подготовка и на конкретни въпроси. Човека знае конкретни въпроси и ме пита неща, които го интересуват. Много повече ми говорят за самия него, отколкото отговора му на моите въпроси. Човек, когато е любознателен, значи иска да учи. Аз такива хора харесвам. Към хората, които им е интересна професията, обикновено през повечето време сме след 6-7 часа на огледи, на срещи. Проучете малко повече нещата. Допитайте се, подгответе се да учите. Ако на вас ви е интересно, искате да се потопите в сферата на недвижимите имоти или просто се забавлявате с нас, може да последвате нашия YouTube канал, за да не изпускате интересни видеа от нас. Всичко показваме така, както е. Това, което се случва, директно си го снимаме и го показваме. Естествено не съм снимал голяма част от работния ден, защото най-вероятно ще ви оттекчат неща, от които не разбирате, предполагам. Ако са ви интересни повече такива видеа, може да пишете в коментарите какво да ни бъде следващото видео, на какво да наблегнем. Аз съм отворен и на съвети даже. Благодаря, че ни гледахте. Чао за сега!